Здравейте, аз съм Зонки, това е 6-ти епизод на моето Майнкрафт оцеляване. Нека да продължим. Да. What? Какво? Uh, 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 What? What the fuck? Uh, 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 uh. What? Там нямаше планина. What the fuck се случва с този world? Това да тук го нямаше легналото. Това дърво тук също го нямаше да го чупа. Това там го нямаше цялото. Това също. Уоу. Я, чакай малко. Какво става тук? Паранормално. Дали от Моджанг? Някакъв бък пак. Не съм влизал сигурно от една седмица в този свят и променя се. Вместо както се вика хората се променят, то играта се променя. Пак тук чънка не е зареден. Има вода, също както и тук. Не мога да си го обясня. Сетих се защо може да е така. Тъй като бях с версия 0.11.1 до преди малко и я деинсталирах, и S-File Explorer ме попиташе дали искам да изтрия миналите, т.е. файловете, които са запазени от играта и останали от играта. Това са сетовете, настройките и всичко. И аз вече бях влезнал да инсталирам и точно където ми е място за инсталирай, където пише, там ми е изтри и аз веднага му дадох отказ и сигурно гледайте, даже този свят няма никакво име, даже не знам какво е. Чакай! Аз се влезвах тук. Тук пишеше Creative на това. What? Какво се случва? Тук по дяволите. Тук света го няма като такъв. Тук торчове там. Беше ли там? Само не знам къщата как не ми се е сигнала и тя. Чакай да чествате и работите тук ли са ми. Това дърво също го нямаше тук. Както и това. И тази крава я нямаше.
И тези прасета? What the fuck? What the fuck се случва с този свят? Вижте дъното как е сиднато по дяволите. Оле, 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 оле. Какво става тук, бе? Какво става тук? Аз човек и мой влезне. Какво? Survival ми няма име. Креатив? Даже не го знам какъв то креатив. То му нямаше. What? Какво е това, бе? Да, аз го построих това. Добре, то сега що не е бъгнат? Просто не мога да се обясня. Тук дървото отрязано. Сигурно тук се е до тук се е изстрел света и сега се е сидил. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Странното е защо в света няма име, в който е survival. Ще влезна и ще видя какво стане. Вижте нещо, вижте го, просто го вижте. Уоу, си да ми е на 0. Лайка, бос свят. Бос свят е възможно да е бъгнатие. Вижте дъното. Фак! Вижте само дъното, вижте го. Добре, как 5,7 мегабайта много бързо се променя големината на този свят. Пълен булшит. Ма пълен. Оле, как се е сидвало всичкото това тук. What the fuck? What the fuck? Супер незаредените чънкове. Не, брат ми. Тук има такъв пясък. Аз какво ще направя с този пясък? Маки са, бе. Какво ще правя с този пясък? Просто не искате да знаете. Аре, бе! Има хайран в ръката. Ще да се върна на място там. Просто няма обяснение. Просто съм без обяснение как това се получи. Никакво обяснение. Ама какво? И то повечето от половината епизод отиде само в това да се чуда какво става тук! Със сигурност ще правя 3 епизода днес. Продължаваме супер бъгнатия survival, но няма повече такива бъгове. Има хайран! Сега печката, инвентара ми премигва тук и направо се побъркаме, ей! Мушкай се, дай ми някаква кирка да ги... Да го копават, че направо се побъркам тук.
Ако чувате някакво тропане, не знаете съседите и тук ремонтират нещо и право ще се побъркам. Не са се справили вече втори ден. Къде е дървото, мале? Нищо де, там имах вода и назад, зад къща също имах вода, ма поне сега имам нещо си ясно. Абе. Това ли ми е храната? Тук това, тук това. Тук. Трябва ми торчове. Гледай! Ще го изгърма. Сега ще спре да лагва. Да, спря. Толкова трудно ли беше? Добре, отивам да копая. Няма обяснение за абсолютно нищо, което се случва в тази игра. Тя е просто непредвидима, тази игра. Това го нямаше тука. Това го нямаше тука. Това го... Не, тук си било. Оле, мале, какъв съм идиот. Ето какво има? Май искам да се загуба, майди. Пуф. За малко желязо ли дойдох тук? Сериозно, 2 само, а не 3. Дойдох за едното нещо, може да се каже така. Купчета ли си взех? И ми лагва, като насрано. Къде мяха? Топ, торча ми трябва. Никой не е казал, че не ми трябва торча. Взимам си торча и дим дома няма. И добре, това ще бъде всичко за този скучен, така скучен, ама наистина скучен епизод в Майнкрафт. Сигурно ще правя още епизоди днеска. Това беше всичко от мен. Чао, чао.